Следващото упражнение, което ще направим, е намиране на регулатора. Нормално е в някакъв момент, ако се появи глас пред нас с плавника да ни ритне и регулатор да падне от устата. Нищо страшно. Има си техника, с която се намери регулатора, това се отново в устата и мъркането продължава. Как ще потече това упражнение? Сигнала за това да махнете регулатора или го намерите, съответно поискате въздух, хващате регулатора за шланга, хвърлите го настрани. Това значи намерете си регулатора. Оттам нататък какво трябва вие да направите? Поискате въздух, вадите регулатора от устата си и го хвърляте. Започвате да пускате балони задължително. Това, което трябва да направите, е с едно хубаво движение, леко надясно, ръката плътно покрай тялото, покрай дупето, за да стане така. Тогава шланга ще ви дойде до тук. Ако не го усещате, защото ще бъдете с неопрен и ви се струва, че регулатора го няма, просто пипайте с ръката и ще намерите шланга. Намирате го, хващате го за шланга, слагате го в устата си, хубаво издухвате или ползвате пръш бутона, поискате. Това е единият начин за намиране на регулатора. Другият начин е с напипване на самия шланг от първата степен. Поискаме въздух, вадим регулатора и го хвърляме, не забравяме за балончетата. Това, което може да направите, за да ви е по-лесно, с лявата ръка леко надигнете танка, за да ви е по-лесно да го намерите. Напипайте шланга, хванете го и след това го поставете в устата си, издухваме и започваме да дишаме. Thank you.